Здравейте отново, това е Доброто Европа по Евронюс България. Както ви обещах преди малко, мой гост в следващите минути е евродепутата Иво Христов от партията на социалистите и демократите в Европейския парламент. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Господин Христов. Прощавайте, само да честитя празника на здравните работници, тъй като всички ние дължим на докторите, на медицински сестри, на санитарите, много и на изследователите, които предвиждат науката напред. Тъй, че благодарности. Забравих преди малко на доктор Вълков да ви честитя празника и ме посещате, но добре, това е положението. Наистина ние се присъединяваме към този ваш поздрав. А вие всъщност ще се явявате ли на следващите избори за евродепутати? Веднага с рогата напред. Все още не мога да дам точен отговор. А защо? Защото знаете, че имаме напрегнати отношения с партията, която ни е излъчила, и това се отнася БСП. до цялата парламентарна група на социалистите и демократите от България. Имам номинации от организации в БСП, но се съмнявам, че при сегашното функциониране на вътрешната демокрация в партията те имат някакъв шанс. А имам и съществени различия с курса на ръководството. Тъй, че въпросът предстои да се изясни до няколко дни, предполагам. Т.е. до дни ще очакваме отговор на този въпрос? Сроковете притискат, тъй, че това това е валидно за всички. БСП ли може да ви издигне за кандидат за евродепутат? На теория бих могъл да търся номинация и другаде, но не съм такъв човек. Аз съм закотвен в левицата и не бих импровизирал. А някакъв нов ляв проект, за който всички подозират, че ще се роди, може ли той да ви издигне? За него... Свързан или поне подкрепян от президента? Технически не остава време за подобни действия, но глад за такъв проект има. Аз бих казал партия, не проект, тъй като проект става мръсна дума в българския политически лексикон. Актьорите на една политическа сцена се наричат партии. Тоест той няма време сега да се роди преди тези избори, но на следващата етап би могъл. Да, моето мнение, което съм изказал, мисля и тук, е, че отдавна трябваше да се е родил, но с всеки следващ изминаващ ден неговото раждане е все по-насъщна нужда за България. Виждаме как сегашната парламентарна република се разпада пред очите ни. У нас протичат процеси, сравними с тези в Франция през 56-58 година. Виждате, че Конституцията дава на късо. Тя прилича на една интегрална схема, оголена, която някой неграмотен човек е напръскал с вода и тя дава на късо на всякакви нива, включително и на най-високо. Опитът за реформа на Конституцията всъщност беше смес между политическа корист и юридическа неграмотност и роди едно недоносче, което дори не успява да функционира. Когато ограничиш избора на президента, защото това е основният ти проблем при реформата на Конституцията, до няколко личности, изведнъж се оказва, че тези личности първо нямат политически мащаб, за да наберат правителство, тъй като може ли един заместник, началник в Сметната палата да има достатъчно компетентни познати и достатъчно авторитет, че да формира правителство? Разбираш, че не. Ако това са фигури без авторитет, какво правят на тези ключови за държавата позиции? Те са там като професионалисти. Това са все професионални позиции. Те трябва да имат авторитет. Може би имат професионален авторитет, но нямат политическа биография, нямат политически познанства, нямат имплантация в политическия живот, нямат дори и легитимност. А какво казвате, че това, което се случи като развръзка на практика покрай предложенията за служебен премиер и служебен кабинет, показва, че президентът е бил прав, че не е трябвало да се ограничават неговите правомощия и че е катастрофирал проекта за Конституция. Това ли казвате? Да, разбираш, че е прав. Той е съвсем очевидно. Той следва правилата, които са му наложени. Той каза, че ще следва по домовата книга. Но... По домовата книга и тя се сведе до едно име, това на Главчев, тъй като другите поради една или друга причина или отказват, което е тяхно право, или са професионално несъвместими, както е случая в Българска народна банка. И въпреки това имаше една спекулация, че Андрей Гюров е бил другия съгласен, но той просто не е бил избран от президента. Винаги се намират съгласни авантюристи в такова време, но тъй или иначе тази Конституция не може да функционира. А връщането към старата нереформирана Конституция също няма да излекува българския политически живот, тъй като тъкмо тя с годините
показа своята нефункционалност. Тя ни доведе до този тупик, който бе официализиран от опита за реформа на Продължаваме промяната и Демократична България. Вместо да идентифицират проблема, такъв какъвто е, проблем на легитимност, скъсан политически договор между гражданите и политиците. Гражданите не гласуват и не вярват на политиците. Това е проблемът в България. Те решиха, че трябва просто да ограничат правомощията на президента. Направиха го по най-несръчния и некадърен начин и навредиха на самите себе си. Всъщност, очаквахте ли вие и въобще хората около президента очакваха ли да се случат изборите толкова скоро след недовършените на практика промени в Конституцията? При предно гостуване тук споменах, мисля, че според мен трябваше да има избори 2 в 1, за да няма критично ниска активност на европейските. Но не очаквах да ги има. Тоест, това е една необходимост, която се сбъдна, противно на всякакви очаквания. Не очаквах, че посолството ще загуби контрол над политическите актьори, които беше слепило в така наречената сглобка. Кое посолство имате? Американското посолство, разбира се. И вие смятате така? Разбира се, то е съвсем очевидно, че... Всъщност американският посланник тогава даде едно интервю, в което каза, че са разочаровани от развитието на събитията и че отиваме на избори. Да, тъй като сглобката беше творение на НПО сектора. Всички активисти и лидери на Продължаваме промяната Демократична България са се от НПО сектор с американско финансиране. Това не е някаква тайна. Въпросът е какво според вас и вашето тълкуване счупи тази сглобка? Която, както казахте, не сте очаквали да се счупи. Не съм очаквал. Действително се питам кое я счупи, тъй като тя беше удобна. България е призвана, според погледа на нашите съюзници, да бъде нещо като надежден тил на Украйна. Както виждате, ние се превърнахме в функция на украинските нужди. Когато премиерът Денков беше в Страсбург, аз присъствах на неговата реч пред Европарламента, той спомена 17 пъти Украйна и 6 пъти България в своето изказване, което показва кои са приоритетите му. Това не знам точно в какъв контекст се е случвало, ако разговорът е бил за Украйна. Не, разговорът беше за България. Той беше поканен там да изложи своето виждане като български държавник. Ама ние слушахме и госпожа Габриел, която по памет цитирам, каза нещо от типа: за нас е много важно Украйна да устои, защото това иначе би дало зелена светлина за подобни действия нататък. И всъщност точно офанзива на Русия, нали? Офанзивата е факт, но тя не започна 22 година, не започна дори и 14-та година, не започна с Крим, започна с един преврат в Киев. Мисълта ми е да си продължите мисълта, защото ви прекъснах. Какво искате да кажете? Защо България да се е превърнала в тил на Украйна? България... И какво толкова ние можем да им дадем на тях? Ние нито имаме кой знае какво въоръжение. Те дори отказаха... Не, тук недооценявате... Самолети с отпаднала необходимост, които искахме да им дадем миналата седмица, тази седмица. Съм на тези дебати, но недооценявате мощността на българския военно-промишлен комплекс, който единствено е в състояние да задоволи нуждите на Украйна от боеприпаси, тъй като произвежда съответната специфика, калибри боеприпаси. И България е ключова в поддържането на украинските военни способности, с което премиерът Петков, бившият премиер, се похвали, а пък госпожа Нинова отричаше. Всъщност вашата сглобка в БСП какво е счупи? Вашата с БСП? Като споменавате госпожа Нинова. Ред различия има между групата и ръководството на БСП. За мен е червена линия е примерно въпросът за войната и мира. БСП трябва да бъде последователно антивоенна партия. Не е ли? Като декларации да, но когато украинските генерали благодарят на българското правителство за доставка на оръжие, когато премиерът Петков се хвали с това какви обеми сме експортирали, аз съм притеснен. Какво накара президента да връчи този път третия мандат на Има такъв народ, а не на БСП? Беше явно, че третия мандат е обречен и трябваше просто да съкрати процедурата. Според мен това е била логиката при избора на ИТН. Знаете, че БСП задържа
малко по-дълго един от мандатите и те бяха заявили готовност да го върнат веднага. Според мен идеята беше да се напаснат календарите и да има избори 2 в 1, което е логично, защото спестява пари. То спестява пари, обаче няма ли съвсем да потънат европейските избори? Изобщо някой ще се вълнува ли от тях на 9 юни? Няма да потънат, но почти никой няма да се вълнува. Тъй или иначе вълнение около европейски избори няма, тъй като хората не осъзнават тяхната значимост. Ще се върнем след секунда, ако позволите. Но няма да потънат, тъй като когато са 2 в 1, парламентарните са ракетоносител и мобилизиращ фактор и на европейските в някаква степен. А защо са важни европейските? Тъй като според мен следващият Европейски парламент е единственият, който може да спре войната. Другите европейски институции не биха я спряли. Нито Европейският съвет, нито Европейската комисия, която е просмукана от лобизъм и влияние. Видяхме, че тя взе равенство по американската позиция и прие една безкритична роля на финансист на войната. Никой от тези две институции няма да спре войната. Европейският парламент би могъл да я спре, ако в него има мнозинство от антивоенно настроени депутати. Крайни формации, каквито дават социологическите проучвания. Да, дъмгосват ги. И какво да оставим Русия да си вземе каквото иска от Украйна, за да сложим, да дойде мира. Какъв мир е това? Кое наричаме крайно? Войната крайност ли е? Според мен това е най-голямата крайност. Абсолютната крайност. И не би трябвало да има във времето, в което живеем. Мисля, точно така. Когато някой е срещу войната, той не може да бъде винен, че е краен. Краен е онзи, който я разпалва. Ние осъдихме, включително ние социалисти-демократите, осъдихме руското нашествие в Украйна, тъй като това беше нарушение на международното право. Да, въпросът е какъв да е този край. Но в момента Европа Русия и Съединените щати са тези, които поддържат войната. Ние твърдим, че Украйна воюва за нашата свобода с цената на живота на своите граждани, а ние плащаме. Това е изключително цинична схема. И тя не воюва за нашата свобода, няма рискове за нашата свобода. Аз не твърдя, че има рискове. Това е едно насаждано клише. Тя воюва, защото беше конструирана по начин да бъде разрушена Русия. Тя е лост за разрушаването на Русия в една глобална геополитическа схема. Кой иска да разруши Русия? Мислите, че няма? Мислите, че Русия е малък фактор? Русия с нейните ресурси не интересува никого. Нима. А Навални? Аз не извинявам. Съдбата на Навални е трагична и вината и отговорността лежи върху руската власт. Но има истини, които са съвместими, а които пропагандата представя като несъвместими. Тя внушава, че щом Навални е жертва, то значи и Русия неизбежно греши, а ние в този конфликт сме прави. Това съвсем не е така. Има много нюанси във всички тези истории. Със сигурност има много нюанси. Това исках да кажа и аз, така че да не влизаме в този дебат. Това ще е ново за нашите разговори напоследък. Но, господин Христов, за да ви върна в българската политика, вчера ми гостуваха анализатори, политици и това, което ми направи впечатление е, че започва да се прокрадва едно нещо, а именно, че след тези избори на 9 юни може да няма нова сглобка и да има следващи избори. Вашите очаквания какви са? И като слушате разменените изключително остри реплики между Продължаваме промяната и Демократична България и премиера Денков, премиера в оставка, и Делян Пеевски, единия го нарече най-лошия премиер в историята, другия каза, той е най-голямото зло, което се е случило на България. Има ли потенциал за нова сглобка? Потенциал по всяко време има. Българските партии са неразличими помежду си, независимо от театралната декларация, които правят. Видяхме го с сглобката. Повече от това не може да бъде. Ами тя се разпадна накрая. Разпадна се и може да бъде слепена отново. При други условия, при извиване на ръце от по-силния партньор, както беше в предната ситуация от предходния партньор. Но всичко това е дребната кухня на разпадащата се парламентарна република. А кое е опасното в кабинетът Главчев? Това, че никой вече не носи политическа отговорност за него. Президентът формално подписва, но той не е подбирал нито министрите, нито имаше избор при подбирането на премиера. Партиите присъстват вътре с свои доверени лица, с чиновници, с бивши министри. Виждате, има много хора от Продължаваме промяната и Демократична България вътре, но те също не носят отговорност. Идваме до момент, в който никой не носи отговорност за този кабинет,
което значи, че бизнесът ще търси да прокарва през него своите интереси, а външния натиск също ще може да насочва неговите действия. Това е катастрофално, особено в сегашната турбулентна ситуация. А защо се оказа, имаме само една минута до финала, защо се оказа, че фигурата на вътрешния министър и точно на този вътрешен министър Калин Стоянов е толкова важна и даже някой казва, че тя е била в основата на счупването на сглобката. И като коментираме всички скандали в последните дни, шефката на агенция Митници, главният секретар на МВР, който каза, че е станал жертва на натиск. На фона на очакванията ни да влезем в Шенген и по суша, как изглежда това? Изглежда зле. Според мен единият залог е това, че МВР прави изборите. МВР прибира тартори, прибира брокери на гласове и, както казваше Асен Василев, мисля в записа на Радостин Василев, важно е следващите избори да ги правим с наше МВР. А пък тревожното е, че партиите воюват помежду си чрез свои хора в службите. В 8 часа точно, време за новини, след което започваме с политическите анализи в предаването. Евродепутата Иво Христов ще бъде мой гост веднага след това.